Голям брой участници, гости и зрители се събраха на централния площад в Перник и през втория ден на 29-ят Международен фестивал на маскарадните игри Сурва 2023 година. Изкуството си пред публиката показаха множество сурвакари, кукери, кукове, старци, бабугери, джамалари, камилари и други. Чуждестранни групи също демонстрираха уникални костюми и пресъздадоха характерни обичаи за своите страни. За първи път в над 50 годишната история на Сурва, маскарадните дефилета се провеждат 3 дни и започнаха още вчера. Международният фестивал в Перник е най-авторитетната в България и Европа изява на традиционни народни игри и обичаи с маски. Той популяризира достигнали до днес варианти на древна обредност, част от българската фолклорна традиция. Ежегодно във фестивалната надпревара участват хиляди носители на традицията от всички етнографски райони на България и гости от чужбина. Сурва се организира от община Перник за първи път през 1966 година. През 1985 година фестивалът добива статут на международен, а 10 години по-късно Перник е приет за член на Федерацията на европейските карнавални градове. На 26 юни 2009 година Миньорският град е обявен за европейска столица на сурвакарските и кукирските традиции. През 2014 година градът и фестивалът попадат в класация на авторитетното списание National Geographic за световни зимни топ дестинации. От 2008 година фестивалът на маскарадните игри се провежда ежегодно в последните петък, събота и неделя на месец януари. Най-атрактивният му акцент е състезателното дефиле на маскарадните групи от страната и чужбина.